Корай Маторес. Освалдо Риос. И Хенри Сото. В серийния филм Касандра. По идея на Делия Фиайо. Участват още Раул Хикес, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Илена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Ескулано и други. Режисьор Грацио Д'Анджело. 109 епизод. Мислих си, че намерих мъжа, когато търсех. Кой мъж? Този, който ми трябва за отмъщението ми. Който ще ми помогне да го осъществя. Ще ти помогне да накажеш онзи, когато наричаше принцът на мечтите си. Да. И кой е той? Певецът, който е на Орандо. Хубавецът, който пее като ангел. Защо избра него? Така. Не знам. Срещнах го. Хареса ми. Нещо повече. Пасва идеално на ролята. Внимавай, чабурина. Играеш си с огъня. Не мислиш ли, че можеш да се влюбиш наистина? Способността ми да обичам се изчерпа напълно, бабо. Но дано. Дано мога да се влюбя. Така отмъщението ми ще бъде пълно. Касандра! Бабо, какво лошо има да се влюбя отново? Въпросът е само да го искам. Никой не намира любов, докато търси отмъщение. Вярно е. Права си. Но Луис Давид съсипа душата ми. Луис Давид уби чувствата ми, бабо. Кой би могъл да съживи любовта ми? Кой би могъл да накара душата ми да разцъфне, да върне мечтите ми, надеждите? Кой би могъл да ме накара да се чувствам отново жива? Роберто, кажи. Ако се случи нещо, не искам да имаш угризение. Да. Помни. Аз те принудих да го направиш. А ти помни, че сме заедно.
Както винаги. Кой се бои? Да, кой се бои? Роберто? Да. Помниш ли? Онзи мъж, който беше по-висок и по-силен от мен, но ме предизвика да се бием. Да. Ти беше там. И аз се почувствах сигурен. Аз винаги съм имал сляпо доверие в теб. Знам, Марике, знам. Хайде, заспивай. Заспивай. Роберто. Кажи, тук съм. Когато видиш Касандра, кажи, ако се случи нещо, кажи, че я обичам. Утре. Много ми е мъчно да гледам Офелия така си. Тя винаги е била толкова активна, жизнена, весела. А сега седи на стола и не може да направи нищо. Станала е без позволение на лекаря. Мисля, че не е трябвало да го прави. Какво по-лошо може да й се случи? Тя ще умре, Симо. Така или иначе ще умре. Да, но ако се пази, би могла да живее малко повече. Нима? И защо е такъв живот? Например, за да види дъщеря си щастлива? Да я види. Да. Чувства, че е щастлива. Не знам, Симон, не знам. Мисля, че ще става по-зле. И ми е болно, че Офелия може да научи истината. Не, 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 да не дава Бог, госпожи се хема. Офелия живее в лъжа. Роберто е казал нещо и тя му е повярвала. Знаеш колко е наивна, въпреки възрастта си. Господи, вярва, че ще оздравее. Моля ви, не се измъчвайте, госпожи Сихема. Това са неща, които ние не разбираме. Може би Господ иска да бъде така. Може би съдбата на Офелия да е била такава. Има и друг проблем. Операцията на господин Марике. Дано да се излекува, за да може да защитава Касандра. Аз мисля, че сигурно... Сигурно... Тази вечер е дебюта на новия певец. Да, имах възможност да го чуя. Пее хубаво. Трябва да привлече много публика. Тази вечер ще бъде специална за всички. Синко, можеш да си представиш колко се тревожа за операцията? Не дайте, госпожо. Сигурно всичко ще мине добре. Не, не знам. Роберто каза, че е опасно, че операцията е сложна. Тогава защо адвокат Марики е решил да рискува? Той би дал живота си, за да получи поне един шанс
да защитава Касандра в съда. Разбирам. Вижте, госпожо, ако има нужда от нещо, от кръв или нещо друго, разчитайте на мен. Винаги ще помогна. Благодаря, синко. Не знаех, че цениш толкова, Манрике. В началото не ми беше много симпатичен. Приемах го като съперник за любовта на Касандра. Но вече знам, че тя не обича нито него, нито мен, нито Ранду. И тримата се научихме да я обичаме по друг начин, с любов изпълнена, с загриженост и нежност. Това чувство ни сближи. Имаме съвсем малка надежда, но това ни кара да усещаме, че сме свързани по някакъв начин. Веднъж аз се чувствах наранен. А синът ви ми говори така, че ме накара да се успокоя. Каза ми, че трябва да проявим търпение и разбиране към Касандра. Той смята, че нейното добруване е по-важно от любовта му. А това е много благородно. Затова аз му се възхищавам много и искрено желая да оздравее. Дай Боже, синко. Не само заради него, а и заради нея. Това момиче страда толкова много. Има толкова врагове. Значи ти също ме упрекваш, че ходя в хотела, така ли? Аз мисля само, че не е нужно да си губиш времето там. Не печелиш нищо, бейби. Не ме интересува. Всички знаят защо го правиш. Започнаха да клюкарстват, да шушукат. Това също не ме засяга. Ставаш за смях, бейби. Виж, Норма, това си е моя работа. Ясно? Скъпи, не знам защо тичаш след Касандра, след като тя не ти обръща никакво внимание. Не ми обръща никакво внимание. Така смяташ ти. Дори не те поглежда. Гледа ме. С гняв, с омраза, но ме гледа. О, каква утеха. Това означава, че не съм и безразличен. Нима? Да. А аз я виждам да флиртува с други мъже. Прави го, за да ме накара да ревнувам. Само за това. За това. Наистина ли? Виж, Норма, не го казвай с този тон. Не го казвай с този тон, защото не си измислям и не си въобразявам. Напротив. Самата Касандра ми го каза. Не думай. Да. Каза също, че ще потърси друг мъж, с когото да ме замени. Но няма да го направи. Знам, че го казва, за да ме дразни, но няма. Няма да го направи. Сигурен съм. Няма да го направи. Здравей. Ако Ранду пита за мен, кажи му, че ще дойда след 2 часа. Къде отиваш? На фризьор. Ще си направя прическа. Тази вечер искам да бъда много красива. Много красива.
Виж това. Какво е? Роклята, която принцесата щеше да облече тази вечер. Какво? Беше на леглото й. Аз излязох от стаята и за да подремна малко. А когато се върнах, я заварих така. Под дяволите! Онзи демон влиза и излиза без никой да го види. Не мога да си обясня как. Сигурно е минал през терасата. Нали ти казах да затваряш вратата? Да, но не и посред бял ден. Стават все по-нагли. Това е моят хотел. Моят дом. Трябва да разбера кой е виновникът. Тя искаше да бъде много красива тази вечер. А са съсипали роклята й. Вземи, бабо. Купи най-скъпата и най-красивата рокля, която намериш. Нека те закарат с колата. Върви, върви! Трябва да разбера. Трябва да разбера кой върши това. Ще го накажа. Готов ли си? Извинете, търсех някого. Кого? Няма значение. Сигурно ще я видя по-късно. Разбрахме се. Да, но да дойде. Ще обявят номера ти. Да. Чачипе. Чачипе, какво значи това? Да имаш късмет. Благодаря. Благодаря. Добър вечер, скъпи гости! Имам удоволствието да ви представя специалната атракция на Синия салон. Един певец с международна слава. Той е автор на песните «Срещнах любовта», «Ако те обичам», «Убиваме» и още много хитове, които тази вечер той ще изпее за вас. Луис Давид, мястото не е твое. Не можеш да седнеш тук, върви си. Дами и господа, посрещнете с овации Хуан Рамон. Благодаря, приятелю. Falta besarte para probar tu boca. Sé que es como una fruta prohibida, jugosa. No hace falta abrazarte para sentir tu cuerpo. Sé que es como la seda más pura, más tersa. No hace falta que hables para saber qué piensas. No hace falta tocarte para saber qué quemas. Esa forma que tienes de hablar con los ojos, siempre provocando, siempre provocando. Tienes el misterio que a mí me enloquece. Y aunque no lo digas, no sabes que me tienes y te
que te divierte. Hace falta un milagro para que seas mía. Solo que me conozcas y tú lo decidas. No hace falta que hables para saber qué piensas. No hace falta tocarte para saber qué quemas. Esa forma que tienes de hablar con los ojos, siempre provocando, siempre provocando. Tienes el misterio que a mí me lo pide. Y aunque no lo digas, no sabes que me tienes. Здравей, Хема. Здравей, Луис Девит. Радвам се, че те срещам. Как си? Какво правиш? Не ми се спеше и слязох да се разходя. Да. Аз идвам от салона. Така ли? Знам, че идваш всяка вечер. Хема, Касандра върви погрешен път. Не бива да го прави, разбери. Извинявай, но... Хема, Касандра ми каза, че ще тръгне с друг мъж, за да ме накара да ревнувам. Мислех, че го прави, за да ме дразни, но не е така. Прави го пред очите ми. Представяш ли си? Луис Давид. Бях в салона и видях как флиртува най-безсрамно с певеца. Пред мен. Пред очите ми. Представяш ли си? Може би... Той се усмихваше. Гледаше я в очите, пееше за нея. Все едно аз не съществувах. Виж, Луис Давид, може би... Не, Хема, не. Вероятно се познават. Разбира се, Касандра живее в хотела и той сигурно също живее в хотела. Може би се познават, може дори да са били заедно. Луис Давид, трябва да разбереш, че между теб и Касандра вече няма нищо. Трябва да го разбереш. Значи ти също си на нейна страна. Извинявай, Хема, аз мислех, че ще ми помогнеш. Как? Посъветвай я. Кажи, че поведението ѝ е абсурдно, че няма смисъл. Моля те. Съжалявам, Луис Давид, съжалявам, но Касандра не е дете, което мога да съветвам. Тя е жена, взела е решение и никой не може да я накара да се откаже от него. Да. Кълна се, че имам желание да се върна вътре, да хвана онзи индивид и да го... Луис Давид, моля те. Усни ме, ще отида. Моля те, не го прави. Не дей. Добре, Хема. Няма да го направя. Достатъчно се изложих. Благодаря ти. Благодаря. Къде е Касандра? Не знам. Сигурно е в стаята си. Ако искаш, аз ще ти кажа. Какво? Нали питаше къде е Касандра?
Виждала ли си я? Да, видях я на шоуто на певеца. И искам да те питам, погледите и усмивките част от номера ли бяха? После, когато излязох от тоалетната, ги видях да се отдалечават заедно. Сами. Доволен ли си? Коя си ти? Има ли значение? Зависи. Каква искаш да бъдеш в живота? За мъж като мен има жени, които нямат имена. Те са само сладък спомен. Подарък. Други означават радост, щастие. И други, които почти обичах истински. За колко време? Може да обичаш една вечер, един ден или вечно. Любовта е същата. И все пак е толкова различна. Каза, че почти си обичал. Ако беше напълно, щях да имам дом, съпруга, която да ме чака, деца. Не. Доскоро най-голямата любов в живота ми беше моята кариера. Исках да се издигна, да триумфирам, да предавам на публиката емоциите, които изпитвам, когато пея. Идеална любов, успеха, триумфа. Значи, не искаш да се влюбиш? Все още не съм срещнал истинската любов. Продължавам да търся една жена. А аз търся един мъж. Оставих я там. С празния стол до нея. Но защо не влязох и не я измъкнах? Защо не я хванах за ръката и не я отведох? Онзи мъж я гледаше. Касандра също го гледаше. Докъде ще стигнат заплахите й? Докъде ще я доведе желанието й да ми причини болка? Докъде? Каза, че иска да се влюби. Но не. Не, това е глупаво. Глупаво е. Защо и казах, че единственото, което ще ме съсипе, е да я видя с друг мъж? Защо? Хванала се за това. Използва признанието ми като оръжие, за да ме нарани, за да ме накара да полудея. Но това е само детинщина. Комедия, за да ме накара да ревнувам. Точно така. А ако не е така, ако Касандра наистина потърси утеха в друг,
Ще я загубя ли? Или вече съм я загубил, но не искам да го приема. За нашата среща. Ще ми кажеш ли вече коя си? Хайде, кажи ми. Хайде. Една жена. Тази, която търся? Не знам. Тогава ми кажи нещо. Кажи ми нещо за живота си. Разкажи ми. Животът ми. Животът ми е доста сложен. Доста объркан. Израснах като циганка в един цирк. Служих за мишена на мъж, който хвърляше ножове. Сериозно? Невероятно. Спях в една каравана, а често и под открито небе. Скитахме по пътищата. Прекосявахме заспали селища. Пътувахме от място на място, без да се установяваме никъде. Винаги търсихме нови пътища, нови хоризонти. Беше вълнуващо, много вълнуващо. Виждаш ли? Животът ти е почти същият като моят. Имаме много общо. Днес тук, утре кой знае къде. Като край, който се повтаря непрестанно. Отиваш някъде, срещаш приятели, посещаваш място, което ти харесва, влюбваш се, а после заминаваш отново. Да, но ти имаш къде да се върнеш. Да, имам родина, майка, братя. Аз не. Аз нямах нищо. Само скитническия живот. Права си. Различно е. Бедната скитница. Защо ме нарече така? Защото си такава. И двамата сме такива. Понякога ме наричат така. Кой? Доринда. Жената, която ме отгледа. Казвам се Касандра и пея в този хотел. Пееш? Колко общи неща имаме? Колко много? Касандра. Какво име? Красиво. Драматично. Като живота ти. Елвира, знам, че Марике се подлага на тази операция заради мен. Но аз се кълна, че предпочитах да отида в затвора. Не, не, скъпа. Щеше да бъде по-лошо. Да се молим на Бог. Манрике има вяра. Ние също трябва да вярваме. Той каза, че не иска да остане инвалид. И сега, заради желанието му да те защити, може да се излекува. Трябва да вярваме, дъще. Да, да. Как си? Добре. Добре съм. Дойдох. Заради Манрике. Да. Аз отивам в хирургията. Да, да. Как си, Касандра? Добре, Роберто. Ще го отведат ли? Да, санитарите ще дойдат да го вземат. Колко ще продължи операцията? 3, може би 4 часа.
всичко е в моите ръце, мамо. Той ми вярва. Ще се опитам да не го разочаровам. Да, синко. Бог да те закриля. Вече го оперират. Откъде знаеш? Обадих се в клиниката. Една моя приятелка лежи там. Елсита. Приеха я по спешност заради апандиситна криза. Когато отидох да я видя, разбрах, че ще оперират Манрике, защото сестрата на Елсита е пациентка на Роберто и... Това не ме интересува, Чабела. Кажи ми какво знаеш за него. Елсита каза, че е питала и са й казали, че Манрике е в хирургията. Операцията е започнала преди час. Писай ти. Тампон. Писай ти. Главата ми ще се пръсне. Много ли ви боли? Да. Доста. Сякаш нещо ме притиска. Но Роберто каза, че всичко е от нерви. Аз много се тревожа за Манрике. Така че можете да си представите. Не се безпокойте, всичко ще бъде наред. Спокойно. Дай Боже. Бедният Роберто беше толкова притеснен. Цяла нощ обикаля из стаята. Не можа да заспи. Аз също не можах с това главоболие. Но не исках да му кажа, за да не го разтревожа още повече. Вие сте много добра, Доня. Но когато ви боли нещо, трябва да кажете. Всички тук сме на вашите услуги. Дон Марселино, толкова ми е смешно. Сега нещата се обърнаха. Аз цял живот работих. Не. Сега не мога да свикна да се грижат за мен. Не мога. Моля само Бог, нервите ми да се успокоят и скоро да мога да прогледна. Дон Марселино, защо не се обадите в клиниката? Не е ли много рано? Да, така е, но аз нямам търпение да разбера. Не, не, тогава ще се обадим веднага, не се безпокойте. Ще се обадим. Дано да се свържете. Дано Роберто да е приключил, за да говори с него.
Ето идва. Роберто. Роберто. Какво стана? Как е? Как е, Манрике? Какво стана? Какво стана? Гледахте 109-ти епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сърчеджиев-Сера, преводач Силвия Илиева, тон режисьор Венцислав Станков, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como lava por nuestro amor.